On January 23, 2026, Ilyana Yotova became Bulgaria's first female president. Earlier in October 2025, during the Global Leaders Meeting on Women, Yotova, then serving as Vice President of Bulgaria, visited China to attend the event and gave an exclusive interview to Leaders Talk. In the interview, she praised China for successfully blending modern technology with a long and rich history. И вие трябва да бъдете щастливи наследници на тази цивилизация и на тази богата история, която е цяло съкровище. She also spoke highly of the steady development of China-Bulgaria relations. За пример за това как може да има разбирателство между два народа, как може да се работи общо за просперитета и на китайския и на българския народ. Looking ahead, she expressed hope for stronger and more sustainable exchanges between China and Europe. Да гледаме на себе си като съперници, трябва да гледаме като партньори. Leaders Talk. Stay tuned. Bulgaria is located in southeast Europe on the eastern Balkan Peninsula. It borders Romania to the north across the Danube River, Serbia and North Macedonia to the west, Greece and Turkey to the south, and the Black Sea to the east. In January 2026, Bulgaria welcomed its first female president, Ilyana Yotova, who assumed office on January 23, 2026, after previously serving as vice president. In the 1990s, Yotova was a well-known host at Bulgarian national television before entering politics in 1997. She was later elected to the National Assembly of Bulgaria and subsequently served as a member of the European Parliament. From 2017 until January 2026, she served as Vice President of Bulgaria. 约托娃女士，欢迎您来到我们的节目，也欢迎来到中央广播电视总台。 Добре заварили. Много се радвам, че съм тук, защото се чувствам сред колеги и това ще бъде един разговор не между политик и колега, а между колеги. 这一次您来华参加全球妇女峰会，30年前中国主办联合国第4次世界妇女大会，当时在会上通过了北京宣言和行动纲领，也成为了全球性别平等事业的里程碑。1995年，好像那一次也是您第一次来中国，当时的身份还是记者哈。30年之后再次参加这样一次峰会，您有哪些收获呢？ Позволете ми първо да поздравя ръководството на вашата държава и на вашия женски съюз за начина, по който беше организиран този форум на изключително високо ниво. Аз самата съм работила 10 години като депутат в Европейския парламент. Винаги Пекинската платформа се е споменавала и това беше нашата отправна точка, когато говорим и когато се борим за равенството между мъжете и жените, за равнопоставеност между половете. Беше интересно да направим една равносметка 30 години по-късно. В речта на вашия президент ми хареса една метафора, която искам да споделя и с нашите зрители в нашето студио. Той казва, че защитата на правата на жените и въобще начина, по който се чувстват жените по целия свят е изключително важен за развитието на света. Защото небето, казва той, се държи от два стълба. Единия стълб са мъжете, другия са жените. Ако единия стълб не е на мястото си, тогава и небето не е на мястото си. Беше направен един много голям преглед на тези 30 години. Безспорно постигнати са много неща. Но знаете ли какво ми направи впечатление? Тъй като имаше представители на много континенти и на много държави, все още тази ножица прекалено много разтворена. И затова мисля, че толкова колкото сме направили за тези 30 години, още с по-бързи темпове и още по-активно трябва да работим поне следващите 30 години. 这一次来北京，我也注意到您抽的一些时间去专门参观了故宫、长城，这些地方都展现出中华民族悠久的历史以及灿烂的文明。在这个过程中，您有哪些感触能和我们分享一下吗？ Знаете ли, аз съм за трети път във вашата прекрасна страна. За първи път дойдох през 1995 година, точно преди 30 години, когато се беше провел и първия форум, Пекински форум за жените. А тогава бях гост на вашата държавна телевизия, на вашата обществена телевизия. Пазя много хубави и мили спомени от тогава. След това, години по-късно, дойдох за втори път в Пекин. Тогава бях и в Ухан, и в Шанхай. И ето сега отново, сякаш някой ще каже, че
всеки път пускам по една монета. Това е традицията, за да се върнеш пак. Аз днес, като си замина за София и за България, пак ще пусна една монета тук в центъра на Пекин, за да се върна още веднъж. Намирам вашия град и вашата страна много променени. Това, което ме впечатли буквално слизайки от летището, изключителната чистота и на въздуха, и навсякъде. Пекин е станал прекрасен град, зелен, с много нови сгради, с много нови удобства за хората. От друга страна си давам сметка колко много е коствало това на вашия народ. Това, колко много усилия, колко много трудности, колко много компромиси са трябвало да станат, за да може да стигнеш до този ранг, до това място. Тази невероятна съпоставка между съвременност, модерност, технологии и тази невероятно дълга, много богата цивилизация, която притежавате. Това се вижда и в забранения град, това се вижда и на стената. Човек може да направи една разходка във времето и да види как това време е събрало толкова много мъдрост и вие трябва да бъдете щастливи наследници на тази цивилизация и на тази богата история, която е цяло съкровище. 这一次来北京不仅了解了更多的历史，而且您看到了中国快速发展的这样一种脉动。 Аз имах много строга програма за тези 4 дни, защото трябваше да направим много срещи за много малко време. Но успях да се видя с моите колеги от седалището на Института Конфуций, защото ние в България имаме 2 центъра, единия в София, в столицата и другия в Велико Търново. Те развиват много богата дейност заедно с своите български колеги, най-вече в изучаването и на китайски език. Мога да ви кажа, че в момента в средното образование има над 2000 деца, които учат китайски език и интересът става все по-голям. Продължава да се развива добре и традиционната китаистика в Софийския университет, в други университети в страната. Има повишен интерес към вашата страна. И това е нормално, защото последните години Китай стана втората световна развита икономика. Много млади хора утре ще направят своите съвместни проекти между Китай и България и това в крайна сметка е бъдещето. Но днес, признавам си, най-много бях впечатлена от посещението си в Пекинския университет за чуждестранни езици, където се срещнах с децата, които учат български език и които се учат българистика. За мен това беше изключително вълнуващ момент, защото те говорят прекрасен български, знаят толкова много за България, рецитират българска поезия, българска литература, пеят български песни. 我发现您是一位特别重视语言相互学习交流的领导者，是不是未来其实我们也可以通过这种语言作为文明的基石，打破很多的隔阂与桎梏，让大家能够更深入的相互了解？ Аз ви благодаря за този въпрос. Той е чудесен и много красив въпрос, защото моето дълбоко убеждение е, че на този свят няма малки и големи народи, няма малки и големи езици. Всички сме равнопоставени, всички сме равноправни. Знаете ли, днес отидох да купя един китайски сувенир в един китайски магазин тук в Пекин и тъй като дамата, която продаваше, естествено не знаеше друг език, освен китайски, тя просто си извади телефона, каза нещо на него, след това ме помоли аз да го кажа на български и го прочете на китайски. Значи можете да си представите тези технологии колко са бързи и как като че ли вече няма нужда да се учи език. Но аз не съм съгласна с това, дълбоко не съм съгласна, защото когато учиш един език, чужд език, ти не учиш просто един език, морфология, граматика, фонетика, правила, ти учиш нещо много по-голямо. Това е културата, традициите, това е идентичността, надникваш в душевността на един народ. И така той ти става близък, защото ти говориш неговия език, четеш неговите произведения, попиваш от неговата мъдрост и сякаш ставаш приятел на този народ. 刚才你也提到了，现在有很多的保加利亚青年学生在当地学习中文。其实我在准备今天采访的时候，我也发现了一个信息，在1950年，也就是新中国成立的第2年，第一批外国留学生来华学习，其中就有保加利亚的学生。当然，现在我们看到有很多的中国学生去保加利亚留学。青年一代的相互交流是非常重要的，他们既是两国友好交往的这种传承者，同时也是接力者。
Не само, че идват на специализация. Аз вчера се запознах с две прекрасни момичета, които идват тук с стипендия да учат в китайски университети в Пекин, защото те са спечелили голямото състезание за моста на езиците. В една малка страна, каквато е България, която говори славянски език, който е много различен, който ние пишем на кирилица, една съвършено друга графична система. Тези деца са научили не само да говорят вашия език, да го пишат прекрасно, те не правят грешки, когато пишат. Това по някой път ни изглежда абсолютно невъзможно, космическа работа, но те се справят и днес те са добри студенти. Днес света е толкова отворен, толкова глобален, че колкото повече езици и чрез тях култури и истории те знаят, толкова повече това е гаранция за техния успех. И аз искрено искам този начин на отваряне към различни държави, към различни начини на обучение. Имаме прекрасни университети, както в България, така и тук. 说到两国之间的人文交流啊，今天您还去了首都博物馆，您还向馆长提出了建议，介绍了保加利亚的文物，希望有机会这样的文物能够到中国进行展览。相信两个历史悠久的文明进行碰撞的时候，一定会产生不一样的火花。 Говорихме за това с ръководството и с директора на столичния музей тук в Пекин. Ние подготвяме, имаме една съвместна идея. Знаете, че България е изключително древна страна. Ние може би за това се разбираме и така добре, защото вие сте древен народ, имате древна цивилизация, както и България. Преди тези 14 века по земите, в които е днешната географска територия на България, са живели древни народи. Един от тези древни народи са така наречените траки, които са изработвали невероятно красиви ювелирни предмети от чисто злато, 24 каратово злато. Една немалка част от тези съкровища са намерени в днешна България и те в момента обикалят по целия свят. Точно това е този прекрасен екземпляр от едно от тези златни съкровища. Вижте каква е ювелирна изработка. Даже не можем да си представим, че преди няколко хилядолетия това е изработвано от човешка ръка, без помощта на днешните машини, който човека след това е измислял, без помощта на всякакви технологии. Така че много се надяваме част от това златно съкровище да гостува с една дълга изложба във вашия столичен музей. Images may appear to be identical, but looks can be deceiving. The difference is not always obvious. It has to be discovered. There are always different sides to a story. We put the focus on the details. To see more, to understand better. CGTN. See the difference. Bulgaria serves as a bridge between the East and West. It is both a country participating in the Belt and Road Initiative and a member state of the European Union. Under the BRI framework and the China Central and Eastern European Countries Cooperation Mechanism, China and Bulgaria have continued to strengthen practical cooperation in areas such as agriculture, new energy, communications, and automobile manufacturing. In recent years, trade between the two countries has steadily increased. Bulgarian rose essential oil, dairy products, and wine, among other specialty agricultural and food products, have become popular with Chinese consumers. Chinese branded electric buses now operate on the streets of Sofia and other Bulgarian cities, while cooperation in green sectors such as photovoltaics and energy storage has made solid progress, supporting Bulgaria's green transition and improving local livelihoods. Today, China has become Bulgaria's second largest trading partner outside the European Union, and economic and trade cooperation between the two countries continues to show strong momentum. 保加利亚是1949年10月4号同中国建交，那是
新中国成立的第4天，保加利亚也成为了第2个同新中国建交的国家。您会用什么样的词语来描绘两国关系的特征？对于两国关系未来的发展有什么样的展望？ Тази година вече станаха 76 години, откакто имаме развити дипломатически отношения между двете страни. И независимо от предизвикателствата, превратностите на историята, тези 76 години са пример за това как може да има разбирателство между два народа, как може да се работи общо за просперитета и на китайския и на българския народ. Да има много общи инициативи по отношение на икономика, инфраструктура, по отношение на бизнес проекти, по отношение на инвестиции, но и нека да не забравяме в областта на образованието и на културните проекти. Ако трябва да кажа с една дума, приятелството и разбирателството могат всичко. И ние сме изключително доволни, че има и развитие в тези отношения. Ние чакаме повече китайски инвестиции в България. 提到两国之间的合作，日前您也是出席了巴尔干中国丝绸之路论坛，在论坛上您说了一句话，让我印象特别的深刻。您说，与其筑墙，不如架桥。希望保加利亚能够成为中国与巴尔干之間的一個橋梁。那您覺得保加利亞會如何去發揮這樣的一種橋梁作用？ България е част от програмата Един пояс, един път. Сега е време идеите да бъдат подновени и да има още повече проекти и инвестиции в двустранен план. Аз разбрах, Китай е много заинтересован от българското кисело мляко, което е уникален продукт, от българския мед, от селскостопанската продукция, защото България се запази като една от най-чистите природи в света и всичко, което ние произвеждаме, трябва да бъде на трапезата на хората. Това е, за съжаление, голямото предизвикателство в 21 век. Вижте колко в момента света стана труден, колко много конфликти, колко много войни и сякаш хората тръгнаха да се въоръжават повече, отколкото да мислят за бъдещето на поколенията, които идват след нас. 正如您所说哈，其实将近10年的时间，您是作为欧洲议会的议员，今年呢是中国与欧盟建交50周年。 不知道您会如何去评价中國關係在全世界範圍它的一個重要意義？ Ние приветстваме това, че напоследък се засилиха контактите между ръководството на европейските институции и вашата страна. Аз като европейски депутат преди години зная, че има специална делегация за връзки с вашата страна. Така че този диалог той не е прекъснат през годините, но той трябва да бъде по-устойчив, трябва да бъде по-често да се срещат хората, по-често да обсъждат идеите. И пак казвам, не бива да има ревност, не бива да гледаме на себе си като съперници, трябва да гледаме като партньори. 刚才您也提到了，其实保加利亚它的一个优势在于农业。我们注意到，保加利亚呢是中国中东欧国家合作框架下农业领域合作的这个牵头国，当然也是中国中东欧国家合作的这个重要参与者还有推动者了。未来保加利亚在这样一个机制中还能够发挥哪些独特的作用？ България е член на Европейския съюз от 2007 година. Ние можем да бъдем един добър мост във вашите отношения към целия съюз. Освен това, нашето географско разположение е, както ние казваме, България родена на кръстопът. Можем да бъдем отворена врата и към други съседни страни. Можем да правим заедно съвместни проекти. И затова аз навсякъде, където направих официални срещи с мои колеги във вашата страна, тук в Пекин, казах, каквото и да е било, едно е ясно, че от тук нататък много работа ни чака. 近年来我们发现绿色是中欧之间合作的一个关键词之一。从这个清洁能源电站的建设到零排放的港口，再到新能源汽车智能化生产线的这种建设，保加利亚我了解到也在进行的这种能源转型，而且步伐越来越快。 在这方面，是不是两国也有广阔的合作空间？ България е страна, която като част от Европейския съюз е участник в политиката на зелената сделка. Отговорността на нашето поколение е да пазим земята и за следващите, които ще дойдат след нас. В един момент човека прекалено много се намеси и както виждате, сблъскваме се с много тежки климатични промени. България беше страна, когато аз бях дете, имаше категорично определени 4 сезона. Зима, пролет, лято и есен. Сега сякаш тази граница се поразми. България имаше сняг, който можехте да влезете почти до кръста. Сега почти вече децата, тези, които са мънички в момента, не са виждали някой от тях какво е сняг. Така че ние
Хората трябва да осъзнаем какво правим със собствената си природа и трябва, може би, в един момент да кажем стоп. И затова ние приехме и работим по различни зелени политики, включително и достъп до зелена енергия за изграждане на фотоволтаични системи. Each day, there are millions of stories. Each one can open new perspectives, new possibilities. Wherever you look, we are there. To see, discover, explore. We put the pieces together to find what really matters to you, all around the world, all around the clock. Our reporters are at home across the globe. From our headquarters in Beijing and production centers in Washington, Nairobi, and London. Stories from across the globe, reaching people across the globe. CGTN. See the difference. You're watching breaking news on CGTN. Welcome to the world today on CGTN.我们今天其实准备了很多有关保加利亚的东西。您看这个是保加利亚的这个帽子，还有2个小辫子，它是平常是干什么用的？ Само искам да кажа, че тази шапка представлява само една част от нашата страна. Тя е много характерна за определен регион на България, защото знаете, че освен всичките други прелести, с които сме известни, България е страната на розите. Ние дойдете през май месец или края на април, целия месец май, ще видите как един огромен регион от страната просто мирише на рози, на нищо друго, само на рози и е прекрасно. Те се берат в 4 часа сутринта, за да може росата, която е полепнала ето по тези малки листчета, да навлажни розата, за да може да бъде извлечено етеричното масло. Това масло е изключително скъпо и то се продава на най-големите парфюмерийни фабрики в целия свят, особено във Франция, където знаете, че родината на парфюмите. 对，我也记得您在保加利亚玫瑰节上说过这样一句话，说玫瑰就是保加利亚最好的外交名片，这些都是玫瑰精油。 Тя е нещо, с което не просто е цвете в градината, то е цвете в българската душа. Мисля, че всяка една китайска жена трябва да притежава поне едно от тези неща, пълно с розово масло. Аз разбрах, че пък вашето любимо цвете на Китай, това е божура. И казвам, че и той е мое любимо цвете. То се расте също в България, уха е прекрасно. И всеки път, когато стане 24 май, в страната не се работи, училищата вместо учебни часове, идват децата и плетат едни огромни венци от божури. 建交75周年的时候，在保加利亚首都索菲亚建了一座牡丹园，在那儿呢，中国的牡丹和保加利亚的玫瑰在同一片土地上绽放，可以说是各美其美，美美与共，就像中保两国的关系一样。其实未来我们是不是能够有通过更多这样的文化连结，来进一步去加深两国在经贸文化方面的合作？
Разбира се, ние имаме голям интерес към вашата култура. Ще ви кажа, например, че от много години се интересувам от вашите традиции по отношение на чая. Но откакто има създаден културен център на Китай в София, те много ми помогнаха в това отношение, дадоха ми да прочета различни неща, правиха чайни церемонии, така че аз можех да видя всичко това на живо. Искрено искам да ви поканя да дойдете в нашата страна. Ще направим така, че да влезете в някое новинарско предаване, заедно с ваш колега, български журналист. Ще водите заедно, ще разпитвате политици, стига да искате това и да ви пуснем богатството на този фолклор, за да видите колко малка страна с каква богата душевност е България. Нали разбирате, че културата е онази, както ние наричаме, мека дипломация. Тя е много по-важна. Тя отваря много повече врати там, където другата дипломация по някой път ги затваря. 我还想给您展示几张照片，您猜猜这是什么？这是您当年在主播台上的样子，您看起来还像当年一样。哇，这是在播新闻的时候哈，这个也是，这是在主持相关的节目，这两个发型不太一样。这是一档新闻节目吗？ Аз много благодаря, много ме развълнувахте от това, което виждам. Една голяма част, да не кажа всички от тези снимки, са от времето, в което аз работих в Българската национална телевизия. А това, което показахте последно, може ли тези снимки да покажа и аз? Ето тази снимка и ето тази снимка. Това е когато водят централните новини на Българската национална телевизия. И знаете ли каква тръпка е в 20 часа да кажеш на 6 милиона българи добър вечер? А вие сте с централната емисия на Българската национална телевизия и сега ще чуете най-важните новини. Сякаш беше вчера. 鉴于您曾经的职业啊，今天呢，我想我们的节目呢应该有一个特别的收尾。接下来就请我今天的搭档来给大家推荐一下保加利亚。 Добър вечер, уважаеми граждани на Китай. Няма да ми стигнат нито няколко секунди, нито няколко минути, за да мога да представя своята малка, но изключително красива страна. Далеч от тук, в източната част на Европа, България, която вие добре познавате. Защото вече 76 години ние имаме развити дипломатически отношения и много приятелство между двете страни. Как да ви опиша България? Представете си едно малко райско кътче на земята, с чудесна природа, с 4 годишни времена, с много усмихнати и доброжелателни хора, които искат да подадат своята приятелска ръка, с много млади хора, които са любознателни, които изучават и китайски език и в средното училище, и в университета. След това идват да учат и в китайските университети с много добри отношения и с много добри перспективи за бъдещето и за взаимно изгодното ни сътрудничество. 好的，相信大家听完约托娃女士的介绍，会对保加利亚充满了兴趣。那今天呢，我们的节目也接近尾声了，感谢 今天在我们节目中的所有分享，也祝您一切顺利。我们下期高端访谈再见。